Новите критерии са съобразени с наредба 10 на Министерството на образованието. Според промените, които ще гласуват общинските съветници в Русе, най-много точки ще носи това къде живеят родителите и дали учебното заведение е близо до постоянния им адрес. До сега този критерий получаваше една точка, но сега те ще бъдат вече две или три. Проблемът всяка година се оказва все по-голям, тъй като напливът е към точно определени училища в града. Сред тях от няколко години е основно училище отец Паиси, а в което през последните години се е стигало до прием на 5 или 6 първи класа. От една страна ни радва огромното желание на родителите да запишат своите деца в нашето училище. Това е показател, че работим в правилната посока. Трудно е, когато трябва да въведеш ограничение, но вече се налага, тъй като базата е пълна, и в желанието ни да запазим целневната организация, да създадем една по-спокойна атмосфера на работа, съответно трябва да има и ограничения в приема. За тази година се планира в училището да бъдат прияти максимум три първи класа. По думите на Биляна Алексиева, подготовката във всяко учебно заведение е добра и родителите не би трябвало да се притесняват, че децата им няма да получат качествено образование. Според нея, единствено ограниченията могат да помогнат, за да се запази целодневната форма на обучение – за така наречените елитни училища обаче има още един проблем напливът за предучилищните групи. Училищни директори коментираха, че факта, че детето е прието в такава група, в никакъв случай не му гарантира влизане в първи клас, нещо, което смятат родителите. Както и до сега, при приема на първокласници допълнителни точки ще се дават при класиране на дете, което има брат или сестра в училището, или родителите работят близо до учебното заведение.